вече. Да видим дали сме забравили нещо. Да му мислят тези дече пътуват. Да. Започваме нов влог, дами и господа. Време е. След нашето дълго отсъствие. Предаваме от мръсната София. Пристигнахме в София с баща ми. Планът е да отидем да вземем сестра ми и двете ми братовчетки и тата да ни закара на летището, защото познайте какво? Четирите заедно, понеже вече имам 18 години, мога да излизам от страната без позволението на моите майка и баща. Случайно сестра ми намери някакви ефтини билети и отиваме в Бари, в Италия. Летим днес, полета ни е обеден, 2 часа, в момента е 12 без 10. Сега ще минем набързо да ги вземем, тата тук спря, че има малко работа. Отиваме да ги вземем и отиваме направо на летището, за да имаме време да минем през чекирането. И ще летим буквално след 2 часа и половина ще летим във въздуха. Пристигнахме на летището. Да. Нищо не се вижда. Обичам те, чао. Ще се видим в неделя. Снимаме как отиваме на летището. Много готино качество. Да. Май, колко сте хубави. A few moments later. Тъмнейл. Няма да разслаши. Готови сте за тъмнейла? Тъмнейл, аз съм направила тъжно летище, че ни отменен полета, вие са хилите. Така, беше ни отменен полета, дами и господа. Отменен ни е полета и ще пътуваме утре вечерта в 6:40 уникално. И това го разбрахме буквално сега, като дойдохме на летището. Бил изпратен имейл 2 часа преди да бъде отменен, т.е. преди самия полет. Е бил пратен имейл, че закъснява и че ще бъде отменен. И много хубаво. Защото аз съм кърък и днес е 13 на същото отбор и то просто много къръщина на едно място и така се случват нещата. Ами хора, ще останем на българска земя в следващите 24 часа. Просто нямаме друг избор. Ще останем на гости в общежитието на Техническия университет. Кадри от общежитието. Тук сме тази вечер. Има украска, разбира се. Коледа наближава. Трябва да сме подготвени. Така и, приятели, преминаваме се със съдбата ни. Това е тя. Ще летим утре и точка. The next day. Потегляме най-сетне. Потегляме, надяваме се днес да излетим. Дано да не измръзна с това якинце. Сигурна ли си, че си видяла моят мъжта ми изневерява? Нали сме си една електромобил, с който да се закараме до летището, защото днес тате вече го няма. Ето го автомобилчето. Тръгнахме към летището вече. На този се къде си, как да видим къде е тази зона. Минахме проверките, дами и господа. Минахме ги и сега сме на гейта и чакаме. Имаме буквално час и половина. Ето ги другите страни. Да. Главко и лъжифирче. Как се виждам? Добре се виждаш. Кацнахме, драги зрители! Да, кацнахме. Този път не ми беше гадно. А предния път е било ли? Да, боляхме ушите. Пред нас са двете други спътници. Сега ще търсим превоз, да стигнем до нашия апартамент и някъде, където да вечеряме. Да снимам, айде давай! Търсим сега изходът летището и да видим как ще се стигнем. Не. Как е настроението? Топ. Да, Боби! Ще ми е малко трудно да пиша песни. Дано сега намерим скоро и бързи. Да, първо трябва да... Аз говоря. Аз ще квартира и след това да ходим. Ето я. Кажи на майка си Добре. сега, че се изгуби. Въвеждам адреса пането и търся най-близко. Майка си, кажи на майка си. А въобще може да забавляваме. Тук влизаме в метрото. Мирише на нашото метро. По стълбите. Билетите са факт. Отиваме да видим дали ще хванем
Много е скъпо. 40, като го върнем в лева. Единичен билет. Дори и лева пак е много. Оу! Ей там! Не, кода покажи. Ориентирам се. Ужасен градски транспорт. Чакай, че ми стърчи. Стърчи ми косата, сдигня се. 40 минути. Горе тук долу минаха 10. Това са 30 минути чакаме. Половин час чакаме влак. И дори не... Не съм спряла. Чакай да кажа... Не. Няма да го кажа. Що? И отвори врати. Спряхме спирката. И аз натискам копчето да се отворим врата. Това ми иска. И просто тръгне. И просто не ни пусна навън. Просто съм в шок. Атутуле ле персоне. Нон ауторизиате. Се да правиш някаква магия. Да. Наистина. Просто не ни допусна да излезем. Аз не мога да разбера. Аз си казах, open the door. Open the door. Езиците съм на ти. Караме това да се здраве. Да. От Криспи не става. Ако и там не успеем да слезем. Ще слезем, ще отидем на предната врата. Отворени сме в инкубатора. Въздухът спира. Защото си здрахме дип се пари. Въздухът спира. До края, иначе Часът не. е 9 без 17. И въздухът малко спира. Въздухът малко спира. Обстановката, дами и господа. Ето тук трябва да хванем двете. Кой слизам? Той не спира. Ето го. Ето го измамника. Това е нашата улица. Да, доста е пустичко. Значи возихме се нелегално в автобусът в бари за цели 12 спирки. А ето тук. Ето това е точно където ми обяснява жената. Тук в тази улица там е магазинчето. Следващата сградичка ясно трябва да е. Ето това е. Това ли е? Ма то баш пред нас ни скара. Ето го кода. Дей трябваше да бъде. Изглежда много коледно и хубаво. Ето го ключи. О, motherfucking goodness. О, добре, отключи се. Имаме надежда. Изглежда сигурно. О, вау. Сладък дом. Сега, ще ли имаме О, да. четвърто легло или не? Има бе. О, Супер! и всички сме в едно ли? Да. О, колко сладко! Имаме кърпи. О, Добре изглежда. Хайде сега да време да ядем. много обнадеждаващо мястото за багажът. Само това ли е? Вижте. Имаме си кухничка. Ето е банята. Чакайте да светна. И това е уютното ни място. Опа! Да, отиваме да си намерим да ядем. Да, и после прибираме да си спим, да си починем. Това ще ни много по-ферко. Идваме, тук е плажа. Айде, лятото ще дойдем пак, вече има много. Ето тук ще май трябва да си купат билети. Значи искат да забранят цигарите, ма служили помагат цигари. Не да ги забранят, а да се забранят. Няма занимание. Не има занимание. Ако не имаме спирка наблизо. Това е ресторант и пицария. Еми, ай. А Да, това тук е... е ресторант. Да, тук сме. Айде, влизаме. Ето ентрата. Тук, да. Седнаме в една пицария и чакаме. Поръчахме си 4 пици капричоза и чакаме да ни ги доставят, за да муваме. Ние сме на фона на морето. Да. Ето ни ги пиците, дами и господа. Капричози. Пиците е у нас. Пак си държим. Сега ще направим съвсем лека разходка, да разтъпчем храната. Ето го! Хвърля му гърлицата. Кемал? Ще ти да махне Кемале. Трябва да седнем на
Босфора да обсъдим каква е Босфора с Емир. А Денис Креп. Нашето вече. Ето 27. О, 20. Пак е нашия приятел. Същия шофер. Той явно е по един автобус, заради това се чака. Но това беше същия курс. Сега сме сварили същия курс. Виждате ли колко е хубаво? Вие виждате ли? Там има някакво здраве. Тук е охраняема зона. Не, виж тук как в началото изглежда синьо. На същото време и потънеш. Като един начинаеш, като един начинаеш пловец, ще потъна. И няма да се боля. Парчето горе сигурно пречи много на хората. Не стъпваме в баришките улици. Скочиш с GoPro. Баришките? Баришките ями. Ти няма ли да седиш? Айде, ставаме от Босфора. Айде да станем. Намукат си майга за мен. От океана се е засилила вода и тя се е изпускала с 20 нютона в секунда. Нютона! Да. Ма какъв си техничар? Буквално. Само съм цветна. В кой парфюм се напръска? Леди Шоколадов? Сега дойдохме на проверка. Заради Wi-Fi работната ми среща. Защото нямаме Wi-Fi и дойдоха да го оправят. Аз съм много красива. Добро утро! Вечерта е най-добре. Outfit of the day. Само аз съм цветна. Всички останали са черно-бели. И да се снимаме! Черни и бели. И времето е уникално, както може да забележите. Мила, не може да излезеш без мен. Така е, не мога. О, днес всичко изглежда по-социално. Има много повече хора. Ето тук има някой излиза от магазин. Капучино. Има, да. Тя не е немски. 3-1, не. Добре, дай ще пия капучино. Окей, 4 times. Аз мога само лесните неща. Вторите две да ги не правя. Excuse me? В момент сега му прощи това за млядото. Хепи циркус. Орехи, давам орех. Аз така чука съм просто. Аз съм много готина. Готина е луда. Да се докошат. Добре, да аз. Отиваме до коша да си свърлим от кафенце стоп. Много хубаво кафенце, някакъв пивитка тук. Приличам много любофрен с тази качулка. Надявам се да ме чувате, защото не знам дали ме чувате. Доста е студено, но ето тук е океанът. И за това съобщих, че се изхвърлих на кулка. Тук е много нестабилен този. Ама гледай какво стърчи. Просто на фона на всичко си. Ай, има тия чел. Ние сме мисля, че най-добре. Много. Аз съм увеличила. Ето го, влизаме в автобуса. Ние сме тук, брат. Ще ни види ли? Това е приятно пола. Не духа. Стигнахме на центъра. Само ни. Стигнахме на центъра. Яйкс. Все едно сме в някакъв курорт. Камерата после. Идеално. Фотосесиите са част от нашето ежедневие. Не се отива. Опани го напред. Оу! Да, малко защото тук ми говориш. Да, добре спа, но няма нищо. Това трябва да е основната улица, дами и господа. Марчебене. Да, кое е любов на италянца? Не, море трябва да е любов. Добре. Деница го снима за влога. Да, аз го снимах за влога. Тук сме до един рицар. Не разбираме италиански и не знаем какво е. Някакъв си по пол. Да, някакъв си по пол, не се знае точно, но ще ви изпише тук отдолу някъде. Няма да спишеш, не поставаш хората. Ще изпише бе, как ще намеря. Като предния влог, какво беше? Ще ви запиша часове, дати и нищо не е записано. Глупости, къде не съм описала. На общия ни влог. Не е Никакви вярно. часове, никакви дати. Ето го рицаря без име.
Продължаваме. Това е Сита де Бари. Стигаме до някаква сграда след малко, която би трябвало да е общината или министерството. Стигнахме ето тази сграда и там има още една. Предполагаме, че това е общината. Пък там другата сграда сега ще получим това е, но много красиво. Обадим се за снимка, аз не се виждам. Кажем нещо на хората все пак. Минахме покрай банката и операта, която е в тази сграда. Червената е операта. И сега отиваме да търсим някъде, където да ядем. И туалетна и вода. И всички човешки нужди. Да. Но иначе е много красиво и навсякъде има зеленина. За сега е топ. Седнахме сега да тапнем по нещо. Ето ги другите. Избрахме си по една салатка. Седахме в ето това My Day заведение Food and Coffee. Взехме си по два мафина, тук да си ги разделим четирите, защото салатите нещо не бяха много добри. Окей, да. Така че сега ще десертуваме. И също така объркахме водите, вместо нормално си взехме газирана, но и това поправихме. Това трябва да е театъра. Ние сме малко група и се губим с театъра в телефона. Много ни разроши вятъра, просто е изключително... Този защо така ме гледа? Тук е много хубаво! Чакай да снимаме региона. Как сте? Как сте? Нямаме магнити. Да, тук малко смърди гадничко, защото сме точно по усетите, за съжаление, бихме видяли. Да, до морето. Опитваме се да намерим магнити, за да си вземем за България. Но не откриваме такива магазинчета с магнити. Ще видим какво ще стане. Това е президентството. Мислим. Това, което прочетохме. Там отзад. Поправи се. Там отзад е също. Трябва да областта по това, което съжалявам, няма да ме. Сти ми, братане. Натисни бот. Как изглеждаме, дано да изглеждаме добре. Терехме някаква хубава вода, защото, както ви казах, объркахме. Паркъл с стил. Тук малко ти се е навъртял един масул. Голяма качамба. Влязохме в тесните хубави улички, хора. Понеже паралелно снимаме и Рил. И аз просто снимам за Рила, после забравям да снимам за влога, после снимам за влога, после забравям за Рила. То така се оказва малко, ама... Как само се отпусна? Хартията много ма болят, много ме така от тук. Процеса. Сега трябва да си намерим кафене да седнем, да се стоплим, да пишкаме. Да стига с това пишкане. Да отидем до туалет. И да пием кафе. Седнахме за малко в Уау, що съм така бяла. Едно заведение, да пинем малко кафе и десерт. Малко да се позгреем и след малко отново отиваме на студа. Ще видим какво ще правим до вечеря. Ето го чизкейка, който участвах да е парче и тирамису си поръчаха те.
Те те си любят на пътя. Така, ние се прибрахме, вечеряхме спагети болонезе, както видяхте, аз снимах за влога. Снимам. Да, бе. Просто лимон. Също си е по-вкус. Това е лекарството. Да, верно, те. Правя своя край. Туто фини. И аз си бях взела тетрадка с химикалка да решавам задачи по математика, защото понеделник съм на урок и няма кога да реша всички задачи, които ми е дал за домашна господина. И сега решавам от 1 час горе-долу. Ще оправяме, ще се къпим и ще лягаме да спим. Беше много ветровито последните часове, които бяхме навън. И утре ще бъде по същия начин. Утре планът е да отидем до съседно градче, което се казва Монополи. Защото в Бари вече поразгледахме горе-долу всичко. Ще си преберем вечерта обратно тук, за да вечеряме в Бари. И на следващия ден летим. Какво ще да споделим на хората? Не споделихме за Азис. Ще да разкажеш история? Не преживя. Те участвай активно. Активно участвам. Бяхме в една кафетерия. Беше си Ресторант. Но ние седнахме на кафе. И питах за паролата и човека ме заведе до каска рутера. И той ме пита откъде сме и аз казах България и той Азис? И аз, yes. И просто се върнахме на масата. Тогава се върнах на масата и човека ми пусна Азис и ни поздрави. И това беше Мила. Какво ще кажеш? Само искам да кажа, че тук в дупката на зъба ми влезе кайма. И я да видя на живо. И 10 минути не мога да я извадя. Разбирате ли? И с какво я извади? Как с нищо още. И те така те. На другата страна. Виж колко е пикселизирана, направо се измерва. Каква история? Всичко ли разказахте вече? Разказа за Азис. Ти разкажи за как се прибих. Да, на излизане от ресторанта, в който ни пуснаха Азис, тъмън зареждаха нови печки. В смисъл тези печки с газовите бутилки. Тръгваме да си ходим и Деница просто мина през една печка, дори не я видя, през газова бутилка де. И беше накосан да се фърли на земята, така за довиждане. Но не можа да се прибие, само се удари. Също така наистина бяха много впечатлени хората, че тя е на 18 години, е толкова висока. Човека се стана до нея, едно и беше дете. Миньон. Следващия мратовит ден. 6 минути е. Добро утро. За 38. Излизаме днес, както ви казах вчера, отиваме в Монополи. Пак аз съм се облякла лекичко, но отдолу съм с плътна блуза, така че се надяваме, че всичко е наред, въпреки че днеска го дава да бъде по-ветровито. Времето лети по BTV. Следният ни пълен ден тук. Така, отиваме да си хванем автобуса, първо трябва да си купим билети. Добре, за сега вятър ще имам. Добре, вече не е толкова по-син. За да запазим косата максимално, трябва да този начин. Така, имаме много малко време да отидем да си вземем билети. Пак сме на нашата спирка. А днес ще пътуваме до Монополи с нашите приятели, с които се запознахме вчера. Тоест, по време на полета. Няма да ме знаят къде съм. То понеже ти можеш да споделиш къде си. Панета ме. Това е за влака. Обе виждаш се по отражението. Така си отразена от светлината. Пристигнахме в Монополи. Ето го ма микрофон. Не, да я видиш. Пристигнахме. Пристигнахме ли в Монополи? Пристигнахме в Монополи, това е нашият репортаж, който започва в този момент. В момента не знаем къде ще отидем. Не знаем, отиваме в катедралата. Катедралата отваря в 4:30. 4? Добре, 4. В момента е тепърва 1 часа. Значи отиваме в центъра и търсим забележителност. В центъра сме. Има и тук базарче и ето е ухата. Отиваме да пием кафе и да се ядем.
Няма проблем, сега ще снимам и колежките. Това е за влог, така ли? Вижте го! Не говорете как да работи пред влога. Разкрити се направя. Тук има сладки шори. Къде излязохме? Ние вече бяхме на центъра. Какво ти дава тук? Виж камерата с пръстите си. Тресеш ли е много? Да. Еми тя така се тресе, няма нищо. Има и... Уау! Войда! Айде, че ще ме улиска и ще ви улискам, който ще ме види. Така е. Няма да се представиш на влога. Кой си ти и за какво се бориш? Това я в България и да бутнат моча. А? Да бутнат моча. Да бутнат моча. Хоран, обясни. Направихме си и влязохме в този робот. Робот? Кабинка за снимки, не? Да. И просто това се получи. Това е резултатът. Просто е топ. Просто не знаехме, че са повече. Мислихме, че е само една. Да, но няма проблем, остава да спомен. Сега сме обратно при спирката при влаковете. И се връщаме в Бари. Ето обратно тук сме. Топ снимки, да. Седнахме в един ресторант, за да вечеряме и си поръчахме пица и бургери. Супер здравословно. Добро утро! Добро утро! Топ газар! Имаме закъснение за полета. И ще тръгне чак 7:05. 7:05. Значи ще стигнем в 10 часа. Да, Да. Сега бързаме да си хванем автобуса, който ще ни закара до центъра на Бари, за да може оттам да си хванем влака уж за летището. Сега оставаме ключа. Така, тръгваме. Оп! Ето за първи път виждам такава табела. Каква табела? Която има в листовките. Абе! Знаете, каква табела? Уоу! Това как се вижда на камерата. И имало някакви стачки имало на хората от тукашните авиокомпании. Вчера получихме имейл, че може да има някакво забавене. Чакането за автобуса винаги е дилема. Дали ще дойде, дали няма да дойде. Той сега закъснява. Всички говорят по телефона, аз понеже нямам обхват, няма с какво да говоря до хора. Освен с вас и с Християна, това ми е единствен избор. Сега ще направим съвсем лека. Както вчера закъсня, така и днес. Седнахме сега отново в нашето великолепно кафе My Day, защото чакаме нашия влак за летището, който е в 12:30. В момента е 12:04. Случайно може да видите часът. Да, и реално всъщност ще си ги вземем за летището, за да имаме храна там, понеже не се знае колко скъпо ще бъде там. Ще кажа, колеги, ние се качихме в влако. Така, качихме се във влако и пътуваме след малко, след 5 минути към аеропорто. Тейкъуей сандвичите. Да. За по-късно. Ще си стоим там. Да. И ще страдаме и ще стискаме палци да дойде по-рано, но малко вероятно. Ще закъсне.
Яй! Екскузе! Отново се върнахме в началото, по бързите линии. Рязко се възпря движение. Говорим за Форд. Седнахме пред летището. И чакаме сега да стане 2:30 някъде, да влезем вътре и да Аз си го пея пропър още, по принцип. Пропър? Пропърти! Да съм виждане. Нищо не се знае. Спират ме нагло, гледат ме нахално, питат. Не носим ли нещо нелегално? Въпросът е накрая кой ще плаща. Накрая кой ще плаща. Не дей да чакаш, още не ми се спи. Малко ще те почакам. Порица, до 10 дена. Милиони хиляди левове ще паднат по нас. Върнаха ни имейл, че много трудно така сме се нагласили в кръга. Искаш ли да фана? Получавам моя. Понеже ни беше анулиран полета насам и имахме право на компенсация и току-що получихме радостната новина. Един красив имейл. И може да получим още по 250 евро за навръщане, защото в момента ни закъснява полета. 2:30 до сега 6 часа чакахме тук на летището, след като заминахме проверките. И сега ни съобщиха, че ще е в 7:35 полета ни. Да, и може би след час и половина ще излетим. Дано. Надяваме се, но продължаваме да чакаме. Това е моето занимание, докато чакам. Но са много вкусни, пробайте, ги обещавам. 7 часа вече и сме на гейта. Ще излетим в 7:30. Отвориха гейта, качваме се най-срещу на самолета. В 7 часа сме тук един сигурно. Към 9 часа ще сме в София. Това е плана. Нямаме покрай ръкава, къде си Християна. Като го държа двете ръце ми е добре иначе. Малко сте бели. България сме! По Софията! Минус 2. Чао!